Сряда, 5 август, утрото ни буди със земна луна в Телец. Тя ще остане в знака до петък, за да придаде повече устойчивост в емоционалните ни реакции и стоическа упоритост за отстояване на позиции през тези 2 дни. Удобното разположение на луната ще ни накара да се чувстваме една идея по-добре в кожата си след огнената луна в Овен. Заедно с това обаче на обяд в сряда около 12:30 някакви значими проблеми, идващи от власт имащи хора в живота ни, изискват от нас съобразяване и повече разбиране. Нещо, което няма да ни се понрави особено. Също така могат да се наблюдават и известни аварии и проблеми, свързани с електричество или нови технологии, компютри и други. Вечерта подхождаме с повече ентусиазъм в желаното. Но преценката ни не е взела под внимание реалните възможности за реализиране на нашите желания. Но като цяло хармонично е влиянието, просто не е време да летим в облаците, така да се каже.